Представям ви скариди Макробрахиум Розенберг. Това са сладководни скариди, изключително интересни. Възрастта на тези скариди, които в момента ви показвам, е около 2 месеца и половина. И те са достигнали, както вече виждате, доста големи размери. Тук имаме екземпляри, които са вече по 7-8 грама. Ето вижте, особено ето тази, най-вероятно мъжка, защото е така по-едричка. Вижте колко интересно са отцветени щипките й. Ако се завърти, ще видите и гърба й също е нашарен. Тя е от порядъка на около може би 8 грама. Ето тук друга скарида. Много интересно плуват скаридите с движение на задните си крака. Движат се и плуват във водата. Тук сме поставили мрежи. Това е с цел да предпазим скаридите от конфликти, макар че те постоянно се бият помежду си, в повечето случаи заради храна. Ето тук в момента тази скарида дойде и се храни. Това е фураж, сравнително дребен, размер е около 0,8 с около 60% протеин. И ето сбиха се в момента за храна. Виждал съм да се бият безумно жестоко за черупката на някоя скарида, която е хвърляла. Въобще присъства ли храна, нещо страшно е. Иначе те помежду си, при тия скариди канибализма е голям проблем. Самоизяждат се в момента, в който има някоя по-слаба, веднага бива изяждана от събратята си. Мрежата е поставена, за да могат да се прехванат някъде и да стоят да си почиват. В повечето време те стоят някъде на високо, прихванати по този начин, и слизат на дъното само за да се хранят. Определящото като цяло за живота им, като място, в което те се отглеждат, е количеството вода в литри, но непременно трябва да бъде създадена възможност, както е тук в случая, за да бъде увеличена площта, на която те живеят, непременно трябва да бъдат поставени някакви тип покрития, мрежи, като водорасли или като растения изкуствени, за да могат те там да се укриват. Ето отново, той е едър мъжкар. Той е може би най-едрия в аквариума, или поне от най-едрите. Ето вижте тази как се е закрепила тук за мрежичката и се стои и си плува нещо с задните си крака. Тая пък се е липнала на стъклото. Но той е грамадният приятел, е най-интересен. Ето отблизо тази скарида, която се храни. Виждате как взема с предните си краченца храната и я подава към устата си. Ето тия тук пак нещо пак се сбиха. Много странно се развиват скаридите. Виждате, имаме екземпляри по 7-8 грама, а имаме и като тази мининката, която е не повече от 2 грама. Природа, какво се прави?
сладководни скариди макробрахиум розенберг.